Тата как се пише то? Тъхо. Точно Точно така. Кой гласът как се пише? Така. Една чертичка надолу и една чертичка надолу. Ето гласът. Да, точно това е това. А по другата? О, ето това е О. Само че изчакай мама по-добре. Ком и джем. Ком и... След това е М. М е това. Да. След това има празно пространство. Това е шпацията, тя е празното пространство. И след това е И. И... Ето това червеното е И. Червеното, да. Това е Н на латински. И после пак има празно място. Д. Буквата Д е... Ето това червеното е Д. Том и Джери пише. Буквата Ж е това червеното. Е това. Р. Р е ето това. Не това. Това. Да, и пак. Май напише бак. И подпис. Зели. Ето ги, там зели. Те са приятели, сега на гоненици. Ето на земята. Това е земята. Да, мама, добре. Ето е на клетата. Ето го малко. Ето е на клетата. Добре, гледай сега да кажа нещо нататък. Така. Описание на компютърен оператор в електронна година. Така. Малка лудница се търси още лудни. Ако сте забавни, енергични и нестандартни, ако сте вманячени и обичате нещата да стават както трябва, ако чувате значително